Доста се разочаровах, като видях, че Пресяна напуска Ергенът, защото реално тя беше една от моите фаворитки този сезон и наистина много й симпатизирам като цяло, като излъчване, като персоналити, дори даже като поведение, въпреки че тя е малко по-студена и малко по-интровертна. И именно това и носи един много симпатичен чар. И това, което пък от друга страна ме очуди, е, че симпатичната Яна също се наложи да напусне. Но ще продължаваме да следим следващите събития с голям интерес, като вече видяхме някои от фаворитките, като за Виктор определено това е Бранимира, за Мартин на първо място според мен стоят изкусителките Мартина и Даниела.